Здравейте, сега ще покажа моята къща за Барби. Първо ще преминем от гаража. Да, знам, колата ми е зле. Просто е много стара и трябва да си купя нова. Тук е трето, в което те влизат. Това са мъжките обувки. Обувките на Барби. Т.е. те са на Хаолин. Ето ги на Барби. Рози обувки на Барби. Други на друго дете. Но още едно дете. И тези голями бутуши. Бебешки обувки. Разни красоти и тук където да сядат. Тук е с играчи с стълбите, кутийка, защото двете дечица са запалени по Monster High и тази шапка и отзад чанта. Това е и хол, и трапезария, масата свещника, диван за стрит възглавници, разни неща. И този телевизор, който направих набързо, защото аз използвам телефонът си, с който сега снимам за телевизор. Това е спалнята на майката и таткото. Майката е Барби от Барби готвачка, т.е. сладкарка. Мъжът не знам кой е, може да ми пишете в коментарите и да питате. Аз го използвам за Кен, иначе имам и Рус, но аз не го харесвам. Тук са бижутата на майката, сега ще ви ги покажа. Много трудно падат. Ето вие може да ги видите, това там е коронката на Франки, коланчето на Джеймс, колие на Барби и това, което аз направих от цип и от това тук нещо като от дънке. Отгоре имаме една лампа. Това го използвам като книга и телефон направен от мен. Само да сложа шкафът през това време. Вие... ще го сложа после. Това е рокля на Барби. Няма да ви показвам всички дрехи. Но само нея ще покажа, защото тя ми е любимата. Тя е на балеринска рокля, но аз съм я завързала с едно ластиче, за да може и малките дечица да я мушкат. Така, това са, тук са всички блузи, роклите, само една рокля тук. Горе има рокли на Monster High, много панталони, 2 чифта лилави, 2 чифта дънки, един надолнищен анцук, кожени панталони оранжеви, блуза на Барби, разхожда кученца, анцук, някъде тук бяха и панталоните на Барби, къпе кученца. Това тук е терасата, а това съм го сложила нещо като парзалка, си го измислих, но не е добре, защото падат надолу. Това е стаята на тинейджърката. Тя е Барби, разхожда кученца. Тинейджърката е Барби, разхожда кученца, ако майче вече съм казала, не си спомням. Това е меченце. Тя си има гаджи. Гаджите й подрява хиляди мечета, зайчета и това не знам какво пишете ми в коментарите, ако знаете какво е. Други, тя е супер модел и аз играя, че тя е тези неща. Имам шапка, която като я сложиш изглежда като шапката на Кити Котюр. В рафчето има обувки, розичка, чанта, прилепчето на декора. Това не знам как се казваше, ленивецът на Джеймс, но не знам как се казваше. Букет, който той е подарил, снимка, която тя изглежда така като малка. Очилата на Хаолин. Да преминем към детската стая на... забравих да кажа, че Барби, тя не е Барби, тя се казва Жизел, а майката се казва Лейла, а бащата Кен. Стаята на Маргарита, където те обожават Monster High, както виждате. Стаята на Маргарита и Кейли. Маргарита и Кейли има двуетажно легло. Това тук имат Париж, някакви сладки, използвам сладки и това на Елизабет. Това има нощното шкафче, чанти, учебници, разни рафчета. Тоест има лаптоп, който аз съм направила. Тези книги, които две от тях аз съм направила. Таблет, който аз съм направила. Лейката, която аз съм я направила. Може да ми пишете в коментарите и някой път да ви да покажа. Аз просто съм я владисала, иначе е много лесна за направа.
Тук има папки и разни неща. Това копче на Monster High. Тук са ми играчки на първият ред. Има черна котка, 2 топки. Къща за кукли и Hello Kitty, която е готова за сън. Корони и Мини Маус. Кофички и тези зебрички, които са паднали от лупси. И матрьошка. Горе са Frozen фигурките, което извинете ме, но тя е паднала. Опа. Добре, няма значение, тролчето. И сега преминаваме към техният гардероб, който само ще го покажа, понеже нали са фенки на Monster High. Само секунда. Ето. Той е натъпкан с дрехи. И едва се затваря. То беше това ключе медальон, но аз вече имам друг медальон за приятелство и не ми трябва. Имам Лейла, която сега се казва Аиша, което е странно име. И тези плакатчета на Monster High, които видяхте по-рано. Започваме с банята, оставаме кухнята на закрая, защото тя е много голяма. Тук се пере един чаршаф. Това е омекотител. Аз имам още един, но сега не съм го взела. Това са дрежките. А този часовник на Wings, аз го използвам, ето така, слагам го. И го затварям, натискам. И един момент. Ще го направя да застоя телефона. И ето, роклята е изгладена. Имам и още една, те са на уинченцата. Тук имам сапун, някаква магична топчица и това растение, което посади децата. Те са сапуни. Това също тук е сапун. Лекарство. Долу има още лекарства. Шапка за баня. Стълбичка, за да може децата да се качват. Сусуари. Тук са играчки. Тези две са гъбички от предкамъча, огледалца, ластици, шампуани, сушуар, огледало, гребен, още едно огледало, туалетната, кошчето, кърпата и ваната. Трябва ми и душ кабина. Аз имах, но тя се щупи. И така преминаваме към кухнята. Тя е огромна, за това да побързаме. Тук има чаши за кафе, но са се обърнали и други чаши. Това, което го използваме за остраха и кексчета. Тук има разни кани и горе има захарница. Виждате ги тея, може да ги виждате. Франзели, правени от моята приятелка. От полимерна глина. И такива кифлички. Тоест, те са такива, но може да се използвате за кифлички. Торти, пай, кексчета, такива миленки, да там какви са. Очички, пуканки и бебешко шише и този шоколад, който аз направих. Може да покажа някой път как се прави, много е лесно. Долу имаме една торта, която, извинете, аз пак съм направила. И кексчета, които аз съм направила от числа. Сега ще ви покажа чиниите. Те са най-обикновени чини. Ще покажа само една от тези. Имам 3. Имах 4, но една се щупише, те са порцеланови. И ето това. Тези купи 2 са. Бяха 3. И това изглежда като супа или желатин. Това е последният шкаф от кухнята. Има йогурт, кока-кола. Нещата са паднали, защото аз постоянно си играя с нещата. Имам 2 кока-коли. Едната е нарисувана кока-кола, на другата не. Опс, извинете ме. Тук имам 2 престилки и ръкавица. Скоро ето тук аз ще направя и на последния драфт от шкафчетата. Аз ще получа басейн за кукли, както и шезлонг и разни такива неща. И една нова Monster High кукла, но все още не съм ги поръчала. Скоро ще ги поръчам. И това е къщата ми за сега.
харесайте, коментирайте и абонирайте се за мен. Не забравяйте да гледате и другите ми клипове след като направя. Виждане!